Здравейте, скъпи приятели! Мога да ви нарека приятели, тъй като вероятно вече сте изгледали предишните ми филмчета и сме достатъчно добре се познаваме. С вас отново е Данчо Йорданов за четвърта част на лекцията «Занимателна екология». На тази лекция ще говорим само единствено за озон и озоновата дупка. По-младите от вас, вероятно, не си спомнят този проблем озоновата дупка. Той беше раздухан след 1987-1988 година и 1989, а след 90-те години ни проглушиха ушите с него направо. Така че проблема е стар. След 2001 година този проблем изчезна като с нож, бе отрязан и се замени с другия проблем – глобално затопляне. Това е, което искам да ви кажа като увод в двата проблема. Но за сега в тази лекция ще говорим само единствено за озоновата дупка и озона. Преди това обаче ще ви кажа нещо съвсем различно, съвсем друго. Примерно, вие сте производител, правите някакъв продукт. Без значение какъв е този продукт. Дали е материален, дали е духовен, дали е някакъв продукт. Правите продукт. И пишеме тук продукт, който сте направили. Естествено, този продукт вие искате да го продадете сега. Ако е някакъв нов вид хляб, трябва всички да разберат за него и като отидат в магазина и като го видят, да го разпознаят и да си го купат. Затова се прави обикновено реклама на този продукт. Реклама. Или обява, или нещо друго, което е, за да се доведе продукта до знанието на всички хора. Обаче рекламата има един малък нюанс, реклама, вид, друг вид реклама. Нали? Това се нарича PR. Нали, в някои от миналите лекции аз ви бях казал за PR. PR от английски значи съкръщение от Public Relation, а по-преди е съкръщение от пропаганда. Но тъй като думата пропаганда, нали, там по време на Втората световна война, Хитлер, Гьобелс, министъра на пропагандата, пропаганда, и думата е станала мръсна дума и се е заменили с думата Public Relation, връзки с обществеността. Иначе идеята е най-съща, даден продукт да се рекламира, но да се рекламира по много такъв агресивен начин, по много своеобразен начин, където да няма някой, който да не знае вече за този продукт, да няма някой, който да не е съгласен с този продукт и да няма някой, който да не иска да си купи този продукт. Това се прави пропаганда. Много личности също имат специалист личен по пропаганда, но това е друго. Там те от Щеславия или не мога да ви кажа от какво искат да всеки да се наложи, за него да се говори, за него да се знае, за него да се такова. И след рекламата продукта се продава. Продажба. Нали? Така е устроена пазарната икономика, че когато нов продукт се създаде, трябва да го рекламирате, трябва да му направите пропаганда, да го пропагандирате, трябва най-малкото някаква обява да поставите, за да знаят хората, че има такъв продукт, че вие сте го направили, в какво състои той и така нататък, за да го продадете този продукт. Изключение няма в съвременния свят в нищо. И защо ви го казвам всичко това за пиара? Защото то е страшно важно за това. И има една тънка разлика между рекламата и пропагандата. Тя е малко по, как да ви кажа, на един пример. Един пример ще ви кажа за, примерно, да пиеме газирана вода. Нали? Рекламата е пийте газирана вода.
марка еди кваси. Това е реклама. Всички сте я слушали, рекламират ви по телевизията, всеки неща е реклама. Същото нещо ще звучи като пропаганда последния хитър начин. Газираната вода марка еди коя си се свърши в супер, защото я изкупиха. Всеки момент ще достават нова порция газирана вода. Има. Производителите казаха, че са осигурили. Има. Разбирате ли, един път казват, пийте газирана вода марка еди коя си, или вода еди коя си, или лимонада еди коя си. Втори път лимонадата се е свършила. Значи толкова хубаво, че всички се изкупили, свършила ново производител. Има. Чрезваме и ковам. Ето е разликата между рекламата и пропагандата. И аз ще ви кажа за специалист по PR, който се счита за бащата на тази дисциплина някога. Много умен човек, много обигран, много знае. Ето ви, например, какво ще е след Втората световна война. Германците правят Volkswagen Костенурка. Има такава кола, нали? Костенурка. Ако се заинтересувате, ще разберете. И решава да я продават Съединените щати. Нали? За нас е колата, за нас е това, обаче продажби естествено няма там. Американците си имат техниколи, имат си големи, имат... разликата е голяма между тази кола и тази кола. И няма продажби. И те решават да наемат специалист по PR. Плащат му някаква сума, намират, нали, най-добрия, разбира се, подписват договор, плащат му и човек какво прави. Първата работа да види по телевизиите да купи рекламно време. В най-гледаното време, разбира се, където да изработят рекламно филмче, клипче, там да го пуснат и хората гледат в това време и им се набива в главата, че Volkswagen Костенурка е еди каква си кола и трябва да си купува. Обаче рекламно време по телевизиите, по едно, че е много скъпо, едно, че по го и няма. Има друго рекламно време, дето не го гледат, но той иска като най-добрия, иска най-гледаното време, няма. Но вижда, че ще има един футболен матч по американски футбол между двата национални там отбори, или първи, втори, или между една лига, друга лига. Най-добрите, интерес огромен, цялата страна ще го гледа, телевизиите всичките ще го отразяват, въобще матч страхотен. И той какво прави? Отива и изкупува на стадиона цял сектор. Цял сектор го изкупува той лично. И в този сектор се следи да няма абсолютно никой. Секторът е празен. Целият сектор е празен, а знаете, фраш народ, искат всички да гледат мача, но този сектор е празен. На средата на сектора обаче има една кукла или модел или на Volkswagen Костенурка, който през цялото време на мача, той е Volkswagen Костенурка, прави само гледа един отбор, гледа други отбор, гледа един отбор, гледа други отбор. Сега там артист ли го играе, нали, местят го по някакъв начин, само това прави, нищо друго. Volkswagen Костенурка, един макет. Колко само гледат тия, гледат тия, как играят тия, тия. И телевизиите са отначало, операторите не го показват, но после виждат, че това е нещо необичайно и почват да го показват всичките. Показват го всичките, почват да съобщават какво е това, се питат какво е това, какво искат. И там се разбира, че човека, нали, рекламира Volkswagen Костенурка, всъщност прави пропаганда, PR в най- чистия вид. Продажбите скачат рязко, почва да се говори само за тази кола и така нататък човека си изкарва парите, които е си спечелва парите, които са му дали за това нещо. Германците реализират големи продажби, всички са доволни. Ето вижте какво значи една PR акция съвременна. Колко може да върне инвестираните пари? Но да се върнем на озона. Озона е в атмосферата, в горния край на стратосферата. Отначало има от 0 до 10 км тропосфера, от 10 км до 30 км нагоре е стратосфера. В горния край на стратосферата се образува озон. Какво представлява той? Дали, както предишния път в някои от лекциите за атмосферата, аз ви бях казал, че атмосферата има един газ, наречен кислород, О2, който ние го дишаме. Сега този О2, който и горе от това, по действие на ултравиолетовите лъчи на Слънцето, се разделя на два атома кислород. Значи една молекула кислород, по действието на ултравиолета на Слънцето, се разделя на два атома кислород. И понеже кислорода, два атома, тук това го няма, извинявам се, и понеже кислорода е много активен в атомен вид, той веднага хваща и реагира с един обикновен кислород
и става така наречения О3 озон. Ето, озонът. Слънчевата радиация, която достига до Земята, се състои от видима светлина и от невидима светлина. Ако дължината на вълната е по-голяма от видимата светлина, това е, нали, инфрачервена светлина, тя е с по-голяма дължина на вълната. Ако дължината на вълната е по-малко от видимата, това е ултравиолет. Нали, виолетовия цвят има най-малка дължина на вълната, а червеният цвят има най-голяма дължина на вълната и затова е ултра-инфра. Слънцето излъчва във всякакъв спектър. И видима, и ултравиолет, и инфрачервен. Инфрачервената е топлината, която ни усещаме, но ултравиолета горе удря атом молекула кислород, прави го на два атома кислород, той веднага реагира с друга молекула и става озон. И има определен процент озон. Слоя не е много дебел, там въздух е много разреден, температурите са отрицателни, минус 60-70 градуса, газът е силно разреден, но го има. И този озон ни предпазва нас от най-вредното, най-агресивното ултравиолетово излъчване на Слънцето, което като стигне до Земята, почерняваме, образува кожни болести, въобще много вредно. Затова озона е хубаво, че го има там и го спира, като филтър служи. Озона всъщност, този ултравиолет не се спира целия горе, част от него се пуска и се образува и долу по-нисък слой озон, така наречения тропосферен озон. Той е много вреден, изключително вреден и не би трябвало да го има, защото озона в големи концентрации, ако го дишаме, е силно отровен газ. И не бива да го има, не бива да съществува. Всички ние сме, знаем какво озон, дишали сме озон. Това е по време на грамотевична буря или преди буря, когато грамотевиците са някъде в далечината и светкавиците, се усеща една особена миризма. Нали? Това е точно миризмата на озон. Простонародно някъде го наричат мирис на колендро. Мириши или мирис на бурята. Това е озон. В малка концентрация е полезен, в големи концентрации е вреден. След това водата минава, дъжда, умива го, няма. И това е горе-долу за озона. Сега, средата някъде на 80-те години се е разбрало, че то озон, така как се е разбрало, не мога да ви кажа, когато са открили озона там, началото на 1900-те някоя година са го открили, че го има този озонов слой, са го открили с някакви спектрометри от Земята, но това е малко ала-бала, с едно фърляне на боб. Така не се работи. Най-добре се работи, когато се пуска балон, метеорологичен балон. Метеорологичен балон представлява един голям, нали, балон, който е точно като балон от латекс, изработен. Някъде от 2-3 метра му е диаметъра, като крушовидна форма е малко. С дебела колкото презерватив горе-долу. Пълни се с водород. Долу има една малка кутийка с апаратура. Пускат го нагоре. Той лети докъдето може. Вятъра го носи някъде. Дига го над стратосферата и през цялото това време той мери някакви параметри на атмосферата и по радиоканал, с радиопредавател, предава на Земята какво е, що е. Нали, това е най-достоверният начин да се види, минавайки през озоновия слой там, да се види има ли озонов слой, колко е озона, колко не е озона, как е озона и за какво още става дума с озона. Такива неща се правят тук в нашите географски ширини, в развитите държави се правят, но на полюсите, където казват, че изведнъж озона е станала озонова дупка, не се правят. Така озоновата дупка е била видяли по някакъв начин. Първо уш от Земята е видяли, после уш от спътници на нас е видяли, после не знам как е видяли. Аз не вярвам много в тази цялата работа, но както и да е. Набеждава се за тази дупка така наречения хладилен газ един, фреон или хладон, както го наричат руснаците. Този газ има следната формула. C F
War 3 или CF 2 War 2. Това са двата вида фреона, най-често използвани тогава. Това вещество фреон го няма никъде в природата, никъде в Вселената. То е синтетично създадено от човек. Един белгийски химик някъде преди 1900 година го е създал в неговата си лаборатория. А по-късно 20-те години в Америка, General Motors, почва интензивни изследвания да търсят как да заменят, защото до тогава в хладилните инсталации се е ползвал един друг газ, амоняк. Амоняк е смърдлива работа, въобще е много неприятен газ, много агресивен, много труден. До тогава хладилните инсталации, големите си били с амоняк. Но все някъде има теч, все някъде има нещо, се смърди, се трудно се работи с този газ, така че са решили да го заменят, да намерят нещо друго на базата на този газ. И какво са решили? Нали? Правят изследване, най-накрая стигат до фреоните. Този, забравих да ви кажа, го наричат R11. Той кипи при 23 градуса по Целзий мисла. Този го наричат R12. Той кипи при минус 29 градуса по Целзий. Особено първо се почва с R12 да се работи. Той е много така удобен за работа, инертен, не е горим, не е запалим, не е отровен, в малки количества, нали, може да се диша, нищо няма да ви се случи, абсолютно инертно вещество. Но при минус 20, под минус 29 градуса, той става течност. И когато се остави при по-ниско налягане, веднага тази течност кипи много бурно, охлажда самата течност и около нея, там където е, и по този начин хладилната машина работи, нали? Тоест, агент за хладилна машина идеален. И почват масово да правят хладилници, и хладилни инсталации, и климатици, и всеки с този фреон. Обаче, 80-те години, хваща, нали, фирмата General Motors, заедно с фирмата DuPont, правят дъщерна фирма, тя го патентова, има си търговско наименование. Така. Патента е нещо много хубаво. Аз самия имам патент, който за моя продукт е патентован в Съединените щати. 20 години патента аз мога да си произвеждам само аз и единствено аз моя продукт или на който продам лиценз. Тоест 20 години аз съм защитен. След 20 години и така и трябва. Това е моето мнение. Патентът отпада и продукта става общо човешко достояние. Тоест, каквото аз съм измислил или който иде патент, става общо човешко достояние на всички. Така е редно, така е добре, така става дума. Авторските права малко на така наречените, нали, музиканти и музикални изпълнители, филми, нали, културни дейци. Там малко по-иначе. Там гледат, ако може 100 години да се авторските права, да направи една песен и 100 години да му плащат за тая песен, която няма как да стане. Сега за едно инженерно постижение 20 години и се освобождава за тях да е повече. Поред мен би трябвало една песен да е година-две, за филм да е 3-4 години, максимум 5 и да се пуска, нали? Който иска да го гледа, който иска да го копира, който иска, каквото иска да го прави, той вече. Но те реват, някои ги пускат по YouTube, по интернет, нали, свободно, други неща да ги пускат свободно, искат авторски права и ги продават. А техна си работа, както и да, няма ни е това лекцията. Но, да се върнем на фреона. Фреона ще изтече. 80-те години ще изтече патента и всички други се гласат да почнат да си юрнат да го произвеждат. Този газ, нали? Това вещество. И тогава тази фирма наема такъв специалист. PR. Специалист по PR веднага прави план, правят кода действат, как да действат. В резултат на това 1986 година в Монреал се подписва един монреалски протокол, където се казва, тия фреони са лоши, вредни, гадни, те разрешават озоновия слой. Как го разрешават озоновия слой? Ми, нали, те, когато са в хладилната инсталация, са безобидни. Там са херметично затворени и нищо не правят. Нали? Там си върти цикъла, компресора, изпарителя,
И хладилника си работи. Обаче по някой път се случва да го при повреда, да го изпуснат в атмосферата. Или трябва да се замени нещо от хладилника, да разхерметизират го, изфърлят го в атмосферата, след това го сменят компресор или изпарител или нещо сменят на хладилника и хладилният техник едни, нали, бутилки стоманени, вади се нужния фреон, свързва го и по някакъв начин го има си там технология, пълнат го вътре и така, но предишният фреон е изсвърчал в атмосферата и по този начин се счита, че годишно се губи 10 000 тона фреон и свърчат в атмосферата. Сега 10 000 тона фреон на фона на атмосферата, която пак ще ви напиша, теглото на атмосферата е 5,1 по 10 на 18 килограма. Това е атмосфера. Това е атмосферата. На фона на това, нали, в тонове, ако ви го напиша това нещо, това число е 5,1, 10 на 15. 3, 4, 6, 10, 15 тона. Вижте, това е числото, толкова, това е теглото на атмосферата. В нея ние изпускаме 10 000 тона фреон. Изпускаме. И се счита, този фреон отива горе, най-горе, ултравиолета му действа и веднага се разпада. От тук се отделя един хлорен атом. Този хлорен атом реагира веднага с кислорода, реагира и с озона. Като реагира с озона, го прави на кислород и на хлорен окис, който също се разпада и така в един безкрайен цикъл въртележка унищожава, набетене, че унищожава озоновия слой. Край, ти си лошия, ти си гадният, ти си такъв, въпреки че това, ако го сметнем в проценти, нали, това е колко процента ще? До тук. Една десета, една стотна, една хилядна, една десетохилядна, една стохилядна, една милионна, една десетомилионна, една стомилион, една милиардна част от процента е в атмосферата, този фреон изпуснат. Една милиардна част, казва тази една милиардна част, толкова зла, толкова, че разрушава озоновия хлор. Измислиха тук, че един атом хлор разрушава 100 000 атома озон, 100 000 молекули озон, разрушава, дали е така, дали не е така, силно се съмнявам. И изведнъж казаха, че този озонов слой е само над полюсите. Над южния полюс, първо, после и над северния полюс, там дупка има. Като има дупка, има ултравиолет, въобще става страшно. 86-та година замениха тези фреони, забраниха тези фреони. 89-та година почти всички почнаха да рефицират тази Монреалска конвенция или протокол. И 90-те години началото почти всички страни забраниха тези фреони. Да се използва този фреон е криминално престъпление. Който го използва, отива в затвора. Веднага. Просто колко свирепо. Какви свирепи пробени. Приеха и този фреон. Това изчезва. Сега хладилният техник му е с едно кова бутилка, но дали с този фреон или с един друг фреон, нали? Измисли се друг фреон, който е фреон 134, фреон 410, 407, сега няма да ви пиша формулите, нали? Тази фирма вече е готова, произвежда ги, бълва ги. В резултат на тази цялата операция от пиара, фирмата, която смени фреоните, той само нейният фреон е най-добър и озоново, нали, озон-френдли, приятел на озона, другия фреон е лош. Злите езици казват, тя е спечелила 400 милиарда щатски долара. Само от една пиар акция фреон. Сега, дали е така, дали не е така, не мога да ви кажа. Според мен, нали, си е чиста пиар акция и е набеден този фреон съвсем така тенденциозно. Сега те, ако 10 000 тона се правят годишно фреон, не се изхвърлят 10 000 тона фреон. От него и огромна част влиза в хладилниците, влиза в климатиците, влиза в това, но както и да е холон. Сега новия фреон, който казва, че приятел на озона, нали, сега какво се прави? Когато отидете да ви
напълнат климатика или да ви го сменят в района в климатика или да тъпва. Вашия климатик на колата се закачва на една система, където първо целият стар фреон го издърпва, не го фърля в атмосферата, както едно време е било, издърпва го, мери там разни неща, след което пълни колкото трябва да намажи вашите климатични инсталации, де ви затварят това и пускат. Значи преди лошия фреон го изфърляхме в атмосферата, сега добрия фреон не го изфърляме в атмосферата, защото все пак имаме едно ново, че може и да това. Защото тук хлорните атоми са заменени с флор. Флора е брат на хлора и е още по-активен. Най-активното вещество е флора. Флор, където ти падне, това е ужас. Реагира с абсолютно всичко и просто, нали, би трябвало и той да разрушава повече озона, но казва, че той приятел не го разрушава, както и да е. Така да бъде. Няма да спориме. Това е минало за минало. Повече няма никакви връщаници назад. Но в момента се внимава и не се изхвърля фреон никакъв в атмосферата. Освен, нали, при злополука, нещастен случай някакъв. Хладилник, ако имате стар, не го изхвърляте на буху, където да го ударат, нали, да пробият тръбите и фреона да изхвърчи. Идва фирма, взима го, там фреона се, нали, измуква, не се фърля в атмосферата, което е добро, така трябва да бъде. Нали, екологията е това, да я пазиме. Но така се е случило, че едни спечелиха пари от този фреон, други не спечелиха пари от фреона. Това е, което исках да ви кажа за операцията Озонов слой. Сега, тези хора проведаха много успешно тази операция. Всичко беше, никой не се усъмни, нищо не се усъмни, никой не каза, учени работи, никой нищичко, мък, гък не каза. И да им хареса, 2001 година там почна операцията глобално затопляне, което е обект на следващата ни лекция. Ако трябваше да бъдем, нали, коректни, точни за озона, фреона, разрушаване на озоновия слой и всичко останало. А в момента, нали, озонови дупки няма. След като сменихме лошия фреон с добрия фреон, за озоновите дупки с магически пръчки се затвориха и още всичко си е наред, така да се каже. И след като казват, че е наред, вероятно е така. Но той преди беше наред. Аз съм ви разказал, че нашата земя е могъща, ние каквото и да правим, много трудно може да и повлияваме до такава гигантска степен, че нещо да разрушим. Може да се избиеме себе си, нали, като народ, като хора, като население, въпреки че и затова се внимава да не се случи. Нали. Това е въпрос на съвсем друга лекция, която ще ви разкажа. Но какво би трябвало да се, какво трябваше да направят при тая цялата работа? Сега ще ви разкажа, ще ви начертай и след това ще свършим за озона. Нали, аз като учен, какво бих направил и какво бих, нали, какъв експеримент бих провел на Земята, който може и да го проведа. Не е толкова скъпо, мога да го проведа. Сега ще ви разкажа за това. И така, ето какъв експеримент би трябвало да проведем. Ако аз го правя, взимам един съд. Някакъв съд, какъвто и да е. Херметичен. В този съд пълна въздух. Слагам отгоре един датчик, сензор за О3, за озон. Ще го наблюдавам. И тук пускам една лампа, могъща, УВ, която ще излъчва въздуха вътре. Като пусна УВ-то, тук този сензор веднага ще ми каже, че вътре почна да се образува озон. Образува се озон, пускам от някъде някои от тия фреони. Нали? CF, хлор, 3. Пускам малко количество вътре. Нали? Такъв процент,
И гледам какво се случва с озона. Веднага датчика ще ми каже, разрушавам ли озона, не разрушавам ли. Тигам концентрацията, виждам при каква концентрация озона ще се разруши. Или няма да се разруши. После ще пусна другия газ, трети газ, всеки газове мога да пусна и ще видя кои от тях разрушават озона и кои не разрушават озона. Такъв експеримент не е правен. Никой не го е правил. Озоновите дупки никой не ги е мерил, никой не ги е наблюдавал, никой не е пускал метеорологични балони, особено над полюсите, където са дупките, за да ги види. По някакви косвени данни се съди, че ги е имало, че ги е нямало, сега казват ги няма, затворени, но както и да е. Едни хора спечелиха едни пари, живи и здрави да са и така. Но това беше първата операция, първи голям пиар, който им много хареса на всички и започна следващата стъпка с глобалното затопляне. Благодаря ви, че бяхте с мен, благодаря ви, че бяхте за вниманието. Ще се видим на следващата лекция за глобалното затопляне. С вас беше Данчо Йорданов.